Ezt ért szilagyom most. Снимаме пак, брат! Ale nic to nebylo, dobré. Běhej, brat. Běhej, brat, se brzám. Sorry, bro. Ага, утепали се бато, за малце. Уживай. Фокус. Пич. Вот, здесь. Стоп. Педал от лево, бе, туле. Много лей път. Много, много. Поместам, брат. Конечно. Не е си до бързината, не е си до висината. Дали ти во рапот не кажува вистината. Не е такова, едит мой беше. Немам, брат. Пословно бърна. Пип-пип-пип. Ой, Цатковски проместо. Но хоби го не слабите. Окей. Вака да излазиме. Сам нема вака да биде. Не биде ли палво? И много по-лошо. По-шо. Да не се топ така. Ама не да ще биде. Овде, овде громче, мале, овде, ова дръвце. Да ми верва. Тука ще мала, седе мала, бе. И сам съм, но никой нема това. Здраво, живай, нема да се бъде. А.
Peace out. Hi.